Аз смятам, че кампанията има две части. Едно мудно начало, в което като цяло нямаше почти никаква информация, до момента, в който премиера смени позицията на управляващата партия. Тогава кампанията изцяло доби политически характер и се очертаха двата отбора, които се справят един срещу друг. А почти от не присъстват вече, доколкото изобщо имало експертни оценки и информация за избирателите. Много повече се разчита на противопоставяне, което е по политическа ос, дясно-ляво. БСП, посланието, което отправят, е, че всъщност това е гласуване, което трябва да бъде срещу политиката на правителството, което си е чисто политическо послание. Тоест има някаква динамика, която зависи от поведението на самите играчи. Принципно това се решава на избори. Каква икономика, каква енергетика, каква политика спрямо данъците, икономическото развитие. Всъщност това се превръща в нещо като предкампания, репетиция. Разбира се, че не е правилно. Това е първият референдум в новата и демократична история на България, който се превърна в абсолютен фарс. От една страна, от момента на формулирането на въпроса, дори по-скоро от преформулирането му. Между прочим, ГЕРБ признаха техният депутат, един от 76 депутати, които са инициатори на референдума, от страната на инициаторите, признава, че те са сбъркали самата формулировка и това беше публично признание. Първо, неправилно поставен въпрос, който няма еднозначен отговор, поне за хората, които са заинтересовани. Различни интерпретации от участниците. Едни призовават да се гласува срещу Белене, други призовават да се гласува срещу Белене, обаче за това би означавало пък реактора и седми блок в Козлодуй. Има интерпретации, че това е всъщност референдум за развитие на ядрената енергетика и живота на пети и шести блок. А какво правят тези, които искат да гласуват срещу ядрената енергетика и нейното развитие изобщо? Тези, които се опасяват за рисковете, които се съдържат в развитието на ядрената енергетика, като например това, че човечеството все още няма открита технология, с която да се справи с ядрените отпадъци. Ето виждате само до тук колко различни интерпретации има и това всъщност е възможност да се манипулира общественото мнение и да се дезинформира на практика избирателя. Много повече тая кампания прилича на кампаниите и пропагандата, която тече по време на война. Много заблуди, използване на страхове и много малко информация сравнима, структурирана и ясна, така че избирателите и участниците в избирателите участници в референдума да направят информиран избор. Твърди, че за това спомага и дезориентацията и липсата на интерес от страна на държавните институции, за това да придадат значение на референдума като политически инструмент, да дават повече, да насърчават повече хората, да, както да разбират значението на пряката демокрация, така и да участват. Фрапиращи са действията на държавните институции в сферата вече не на информационната кампания, която изяснява тази експертната страна, кой гласува за, кой против и за какво, а по-скоро в информационно-разяснителната кампания за правата на избирателите, осигуряването на условията да ги упражняват. Лошото покритие на информационната кампания направихме изследване в края на миналата седмица в София, например, колко подвижни избирателни урни са направени за хора с увреждания. Нито една. Това ме не притеснява. Освен това, много ме притеснява реакцията на Сметната палата, която е институцията, която е призвана да изследва начина, по който се разходва публичен ресурс. Палатата блокира и отказва да изпълни решение на Централната избирателна комисия да проверява приходите и разходите в информационната кампания на инициативните комитети с аргумента, че това не са публични средства. И по смисъла на закона за участие на гражданите в местната власт. В България тече изцяло платена кампания, свързана с информирането на избирателите. Има държавни такси, т.е. тарифа определена от Министерски съвет, която се заплаща за обществените медии, включително и за участие в диспути. И предполагам, че частните медии също имат свои платени формати.
което предполага, че е определеният таван от ЦИК, около 2 милиона, които могат да се похарчат, за да се информират избирателите от инициативните комитети, дори да не бъдат, нали, достигнати, ние по никакъв начин при отказа на Сметната палата няма да можем да установим колко дарения са направени в тази кампания от заинтересовани и колко е похарчено за нея, което е крайно неприемливо по отношение на регламентите, при които тя протича. Сърцето на един референдум е информираността. Информираният избор и съзнанието за това, че отиваш да гласуваш с позиция, която ти си постигнал, информирайки се, намирайки, търсейки информация от различни източници. Едва ли някой в момента може да ми отговори, ако един избирател иска да направи своя информиран избор, към кои точно източници той би могъл да се обърне към днешна дата, така че да сравнява информация, да прави разумни заключения за едно или друго. Изключително трудна задача. Парадоксално е, че в неделя изтекоха включително и документи, свързани с изграждането на Белене, които имат секретен характер. В играта се включиха дори и сайтове като BalkanLeaks, които публикуваха информация, която от анонимен източник, документи, които са с гриф конфиденциални, секретни. Става въпрос за прословутия доклад на HSBC, за което българското правителство беше оферирало, че ще плати 2 милиона евро на консултанта, за да може да изясни и сценарии и хипотези, в които да се предприеме едно или друго решение, свързано с Белене. Както знаете, правителството в един момент прекрати този ангажимент с консултанта. Получи се този доклад, който е секретен, но вече не е. Всеки би могъл да го прочете. Цитирам този пример, защото той илюстрира крайния абсурд на това и отговаря на вашия въпрос. Политика ли е този, политически ли е, политическа ли е тази игра, експертна ли е, геополитическа ли е, каквато и да я наречем, тя е игра, която е срещу информираността на избирателите. ГЕРБ се самоотстрани практически от кампанията, те не участват в нея, те не са се явили на нито един диспут. И с аргумента, че те в платената част на кампанията няма да участват, може би разчитат много повече на някакви други форми, които аз не мога да цитирам какви са. Но на практика, ако потърсите информация, да речем, кой представлява тези 76 депутати, които предложиха този признат от тях за несъвършен, избъркан въпрос. Няма да може да откриете информация на сайта на ЦИК. Там се посочен адреса на парламента и телефоните на централата на Народното събрание. Всеки един от инициативните комитети има свой представляващ, лице, което е авторизирано да прави изявления и да организира кампанията. Ако потърсите такава информация за ГЕРБ, просто няма да откриете на сайта на Централната избирателна комисия.